Мои стихове. Анита Секирата. Към тебе. Все някога ще се срещнем и с тебе. Все някога ще ми признаеш. Света Ана в мен припознаеш. Все някога в тази вселена звездата моя ще срещнеш. Моят ангел пресрещнеш. Все някога ще си признаеш, че чужди спомени ваеш. Със сложни думи обличаш. Приличаш, завличаш, отвличаш и себе си много обичаш.